И здравейте хора, днес играем Майнкрафт и сега не започнахме. Ето това събрахме. Малко. Една петика. Тос и тос. Другото ще го оставим. Другото не ни е важно грам. Сега да подреждам. Ето така. Вълното не ми е задължително, но просто да не минава целия. Не е страх. Те да влизат, няма какво да правят. Само да украдем нивите, те ще си цялата. Както знаят да крадат нивичките, а ще им крадат сега. Опа. Майче се разболявам пак. Ами да. Сега... Колко ще се берем? Малко. 53. Айде да им оставим населените. Там има. На спринт! Дръж я! Умри! Не. Няма да бъде. Ти къде отиди? Овцата умира. Влезем да се жертваме. Да се жертваме. За нейните неща. Ние сме жестоки хора. Жестоки. Пърнем ги да умират. Вътре в водата и бягаме като някакви побъркани. Ние сме побъркани. Бъркани. Базикам се бе. Ние сме умни хора. Умни хора. Умни хора. Така ще стане половината бутия тук. 32. 10. Не, 25. 25 минус. Тези 6 какво да направим? Няма нищо. Нямаме още легло. Търсим още едно вълна. Не знам да спре ли клипа и да намеря вълна или не. Чудя. Какъв въпрос се чудя? Аз съм пуснал ли съм за митата? О! Бил съм без. Ако не, няма да търсим. Бягай тия, не тия. Кой иска да се бие с мен? Аз обичам да се бия. Аз съм мъдър човек, аз решавам всичко с бой. Чая тук да някой да нема причакалич. Майко. Чая бегам. Някой да ни дойде някакъв селянин. Всички са се накаверили. Бягай ти,
моите къщи. Иди са във вашите. Бягай, бе. Умри. И да. Добре, ще представя. Сега си преместя факел. Обичам да си местя факел. Естествено трудно. Ако да се жертва, нали? Да, ще се жертва. Бягай! Бягай! Хора, гледайте как му казвам да бягайте вместо него. Бездомник. Неблагодарник. Ако гръмни крипър съм до тук. Да го знаете. 5 ми достигат да си гледам къщите. Хопа. Сега. Тези 5 да ги оставим вътре и ще си направим чаркала. Чаркала. Като се изпече, ще се върна в епизода. И да, върнах се. Не се изпекал всичкия, но искам да съм с вас, защото сте готини хора. Ето, ще си взем факличката. Това да е. Ще направим така. Там. И ето там. Така, добре ли е? Да, добре. Умри. Бахаба. Така е добре вече. Нямаме нищо за пекане, имаме само две такива, но не искам. Ще чакаме нощта. Каката нощ. Абе, защо просто не се бием? Кой е тука? Бяга тука, е! Вишнихарка! Вестникарска хартия. Вестникарска хартия. Али бе, бица, нали сте мъжи, бе? Умри, бе. Кой скочи? Не. Няма да взема за други. Аре, бе, нали си много силни, бе? Аре, тия, е. Я така, бе, пикля. Бе. И да, върнахме се в къщата. Па гледайте, кой ни пуснаха захарчета. Да не пием кафе, бе. Ще ме пускат и захарчета. Още кой някой иска ли да го разката от крушета? В задник. И това беше всичко за този епизод. Коментирайте, абонирайте и чао!